Защо и как фастингът по женски помага в перименопаузата? Проблемът започва тогава, когато в перименопаузата половите ни органи, естрогенът и прогестеронът, започват да се държат като влакче на ужасите. Ту ги има, ту ги няма. Ту са високи, ту рязко спадат. И когато тези два хормона, които с години са управлявали тялото ни, започнат да се държат като влакче на ужасите, други два излизат на преден план – инсулинът и кортизолът. При много жени в перименопауза започва да се развива инсулинова резистентност. Това се усеща като напълняване от въздуха, невъзможност да се свалят килограми, постоянен глад и силно влечение към сладко. Кортизолът върви ръка за ръка с инсулина и с този етап от живота ни. Той често стои зад натрупването на мазнини в областта на корема, честите неразположения, подуването и дори гастритни кризи. Причината е, че хронично високият кортизол влияе върху защитният мукосен слой на червата и върху чревната пускливост. Затова каквото и да хапнем, усещаме подуване, газове и дискомфорт. Какво всъщност се случва, когато станем инсулиново резистентни? В предишно видео съм обяснявала, че когато хапнем, особено въглехидрат, кръвната ни захар се покачва. Инсулинът идва на помощ, за да пренесе тази захар от кръвта към клетките, които ще използват за енергия. Той действа като ключ, който отваря вратата към клетката. Когато сме инсулиново резистентни, този ключ вече не работи. Захарта остава в кръвта по-дълго. Започва да уврежда и тъкани, и органи, а клетките реално гладуват. Мозъкът не получава сигнал, че има достатъчно енергия и продължава да изпраща още инсулин. Но проблемът не се решава и ние отново огладняваме. Когато към това добавим и хронично висок кортизол, картината се усложнява още повече. Мозъкът възприема ситуацията като опасност, сякаш трябва да бягаме, да се спасяваме. За да осигури бърза енергия, той отново стимулира освобождаване на глюкоза и инсулин. Така се затваря един омагьосан кръг, в който тялото е постоянно в режим на оцеляване, а жертвата сме ние. Защо това се случва толкова често в перименопаузата? Първо, защото естрогенът, който има защитна роля върху инсулиновата чувствителност, вече не е стабилен. Той е много висок, той е много нисък и не може да упражнява постоянния си благоприятен ефект. Второ, защото прогестеронът често е първият хормон, който пада драстично. Това води до по-лош сън, намаляване на габа, нашия успокояващ невротрансмитер и съответно повишаване на кортизола. Как и защо фастингът по женски може да помогне в този случай? Все повече проучвания през последните години показват ползите от фастинга, включително при жени в перименопауза. Особено когато целта е подобряване на инсулиновата чувствителност и редуциране на мазнините в областта на корема. Ключовото е как се прави. Фастингът по женски е съобразен с месечния ни цикъл. И не само, че не пречи на половите ни органи, а може да им помогне да функционират по-стабилно, докато все още ги има. Естрогенът, например, обича по-ниски нива на кръвна захар. И затова в началото на цикъла, естрогенната фаза, тялото понася по-лесно по-дълги фастове. След навлизане в овулаторната фаза, фастовете трябва постепенно да се съкращават, а в последната прогестеронна фаза, седмицата преди цикъла, е най-добре да бъдат сведени само до естествения фаст по време на сън. В този период тялото търси спокойствие, търси стабилност и сигурност. Ако тогава го натоварим с допълнителен стрес, кортизолът се покачва и прогестеронът няма как да излезе на сцената. Когато правим интермитън или по-дълъг фастинг в естрогенната фаза, първо даваме почивка на черния дроб от постоянното преработване на храна, за да може той
да се фокусира върху други свои важни функции. След около 16 часа фастинг започват процеси, свързани с автофагията. Това е естественият механизъм на рециклиране на стари и увредени клетки. Това подпомага клетъчното обновяване и метаболитното здраве. Тъй като фастингът все пак е форма на стрес за организма, особено ако сме начинаещи, моментът, в който го прилагаме, е от огромно значение. В естрогенната фаза кортизолът обикновено не се покачва рязко, защото естрогенът подпомага по-добър контрол на кръвната захар и инсулин. Затова гладът е по-слаб, а фастингът е по-лесен за спазване. В прогестеронната фаза обаче нуждите на тялото са различни. Там приоритет са сънят, възстановяването и нервната система. Затова фастингът трябва да бъде минимален, за да дадем шанс на прогестерона да ни осигури спокойствие, добър сън и плавен преход към следващия цикъл. В заключение искам да кажа, че при мен този метод работи. Отслабнах, свалих корема, задържах формата си и с лекота. И към момента хормоните са ми в относителен баланс. Радвам се на редовен цикъл и все още нямам тежки симптоми на перименопауза. Ако тази тема ви е интересна и искате да навлезете по-дълбоко, в книгата ми Фастинг по женски съм описала стъпка по стъпка как да започнете, как да адаптирате фастинга в различните фази, както и специални протоколи при постменопауза, проблеми с щитовидната жлеза и поликистозни яйченици. Линк ще намерите в описанието по-долу и останете за още.